Господин Кмете! За съжаление, подобни сметища не са единичен случай. С такава грижа за околната среда, нищо чудно цялата уж държава да се превърне в едно голямо сметище. Още утре Владен Силев ще повдигне самочувствието на кмета на село Говедаре с няколко неудобни въпроси. Господин Кмете, внимавай какво си пожелаваш. Според мен този кмет има всички основания да са с по-ниско самочувствие, за разлика от хората, които помогнаха на Милко от Варна. Скъпи приятели, разказахме ви как след лекарска небрежност дясната ръка на Милко беше ампутирана. За съжаление, след опита му да съди болницата, той беше осъден да заплати немалка сума. След нашия репортаж много хора откликнаха на призива ни за помощ. Какво се случи, ще ни разкаже нашата репортерка Виктория Симеонова. Здравейте, скъпи приятели! Наскоро ви разказах историята на Милко Михалев, мъжът, който загуби ръката си. 2011 година влязах в болницата, постъпах в болницата Кардиолайф във Варна. Направиха ми коронографията, направиха ми изследвания. Освободиха ме от болницата на следващия ден, без да ми проверят ръката дали има пулс. А тя е нямала пулс и се стигна до ампутация на ръката. Констатацията на медицински одит е, че има 5 нарушения. 5 нарушения, спрямо мен има 5 нарушения. Следствие, вие всъщност заведохте дело срещу Кардиолайф. За обезщетение, да. Каква е сумата, която сега трябва да заплатите, предвид, че губите делото? 3000 и колко? 42. 3142 лева. Трябва да заплатим сега. Какво се случи след нашия репортаж? Първо искам да благодаря на предаването и на вашия екип за това, че се отзовахте. Сумата е събрана. Но не знам как да им благодаря на тия хора. Просто много голямо мерси. Да са живи и здрави и също благодарение на вашия екип и ви всички да сте живи и здрави. Как се почувствахте, като разбрахте, че действително в България, въпреки че системата е несправедлива, има хора, които са справедливи и с отворени сърца за вас? Никога не съм вярвала, че може да има толкова добри хора. Много благодаря на всички, да са живи, здрави. Много им благодаря и на предаването, и на това, че сумата е събрана. Просто не съм очаквала, че ще има такива отзиви. Много българи извън България има, които също са помогнали за събирането на парите. На тях също много голямо мерси. Ще има добри хора, които въпреки гадния живот и несправедливостта в България, все има още хора с добри сърца. Скъпи приятели, несправедливата история на Милко все пак до някаква степен получи своя добър край, благодарение на всички вас, които отворихте сърцата си. Ние от Господари на ефира също благодарим за протегнатата от вас ръка. Това е за сега от нас. За Господари на ефира от Варна, Виктория Симеонова. На всички, които помогнаха на Милко в този тежък за него момент, искаме да кажем искрено благодарим ви, приятели. Благодарим. Събраните пари дори леко надхвърлиха необходимата сума, така че наистина заедно успяхме да подпомогнем семейството. Докато има хора като вас, има надежда и за България. Още да се благодарим. А вие останете с нас и след рекламите, за да видим какво сте хванали за рубриката ни. Вие ги хващате, ние ги пускаме. Хитрецът взима още една бройка, която да върне, а първата да задържи за себе си. Рачко, какво скри там? Къде там? Къде там, бе? Нищо. Значи, да крадеш рекламата от хората е углавно престъпление. Върни им я веднага. Реклама. Открадника вече в кината.
към рубриката ни за авторски клипове. Авторски, авгръцки, авгръцки. Вие ги хващате, ние уж Ги пускаме. ама уж. Вие ги хващате. Ние ги пускаме. Попадаме в магазин за куфари и чанти в София. След като зорко проследява къде е продавачът на магазина, жената с очила от колекция Дизайнерски апаш с ловкостта на хамелеон си прибира една от изложените чанти. С тази ловкост не трябва да си губи времето с кражби, а да стане новия Астор. Само да не я хване продавачът, че набързо ще стане новия мистър Сенков. Кандидат за майстор на джебчийството намираме и в Своге. След като продавачът любезно го консултира относно стоката, хитрецът взима още една бройка, която да върне, а първата да задържи за себе си. С такава дълбока пазва и вече разпознаваема физиономия, това май му е последното пазаруване в Своге. Наш зрител ни изпрати видео, в което виждаме тези трима хубосни. Явно посред нощите така им се е доспортувало, че са решили да вземат колелата на семейството на нашия зрител. Ако познаете това лице, това лице или тези двамцата, направо се обадете на 112. Вие ги хващате. Ние ги пускаме. Ще звъна 112, един го познах. Чуйте. А ние на всички апаши искаме да кажем, когато Зуйка, правите сап-царап, бъдете по-усмихнати, все пак ви дават по господари на ефира. Скъпи приятели, спирате да ни изпращате вашите авторски, авгръцки, как ги казват, и австрийски клипове, а ние няма да спираме да ги излъчваме. Това беше всичко от нас за тази вечер. Останете с И програмата за на този Нова. сезон. И имаш ли още нещо? Аз искам вече да приключвам. Уморих се. Сценаристи нямаме, режисьора аз режисирам, водя само ние двамата и момичета сме. Да тръгвай, ако искаш, ако имаш да свършиш нещо, върши го и ходи. Имам. Аз съм тук. Добре, ти закривай, аз ще режисирам от това. От апарата си. Ама не мога аз това да го закрия точно. 3, 2, 1, начало! Аз това няма да го обява. Лили, Ради и Види! They don't make them beats like they used to. They don't make them beats. They don't make them beats like they used to. They don't make them beats. Dance till the night dies, till the night dies. Live to the sunrise, to the sunrise. Work, get your whole life, get your whole life. We gon' pose for that spotlight. We gon' dance till the night dies. They don't make them beats like they used to. They don't make them beats. They don't make them beats like they used to. They don't make them beats. They don't get their life like they used to. They don't get their life. They don't take their night like they used to. They don't take their night like they used to.